Днес в предаването ще видите мащабна научно-практическа платформа на Куртева край село Равнополе. Ще ви покажем растения, устойчиви на засушаване, толерантни на болести и с генетичен потенциал, който едва ли биха проявили, ако не бяха плод на дългогодишна научно-развойна дейност. И още, резултатите на полето отвъд вашите представи за високи добиви. Наука и практика. Пресечна точка на Портфолио Фарм край Софийското село Равнополе. Усилията на селекционерите бяха високо оценени от агрономи и земеделски производители, които разгледаха опитните полета и коментираха предимствата на представената утвърдена и нова генетика. Царевицата е приоритетна култура за Куртева и затова нейните селекционери са насочили усилия към създаване на нови и подобрени хибриди. Царевицата в света е номер едно като площи. А в България бих казал, че благодарение на това, че миналата година беше много хубава, тази година царевицата скочи с едно 600 000 декара, като се надявам, че тази година добивите, които ще се получат, визирам за нашите хибриди, ще бъдат същите като миналата година, но кое е хубавото? Хубавото е това, че добивите, които миналата година се получиха, вие като земеделци повярвахте на нашата селекция и тази година имаме буквалния смисъл на думата ръз в продажбите, ръз в засятите площи с наши хибриди, благодарение на тази хубава селекция. 2019 ще е годината на царевицата, казаха от Куртева. Царевицата е в кондиции и мисля, че отново ще направи щастливи земеделците и ще компенсира загубите от другите култури, където където не са получили това, което те са очаквали. Шампиони за поредна година са Optimum Aqua Max, хибридите на Пионер, които са от 300 до 490 по ФАО. При тях основното нещо, което и вие гледате, добивният потенциал е по-висок. По принцип площите от 100% пионерски хибриди в България, около 65-70% от площите са с Aqua Max хибриди. Това никак не е случайно. Защо Optimum Aqua Max хибридите са толкова търсени? На първо място, по-висок добивен потенциал както при влажни, така и при сухи условия. Особено при сухи условия. При сухи условия добивният потенциал на Aqua Max хибридите спрямо на Aqua Max е минимум 5%. Казвам минимум 5%. На второ място, много по-развита коренова система, много по-дълбоко влиза в почвения профил, при което усвоява хранителните вещества, което е много важно, за разлика на не Aqua Max хибридите, говоря за нашите. И третото най-характерно нещо, което е важи за нашите Aqua Max хибриди, това е опрашването, че то може да се извършва до плюс 37 градуса Целзий. До плюс 37 градуса Целзий имате 100% опрашване, оплождане на културата от полена. Принципно от една метлица, която виждате на Aqua Max хибриди, една метлица може да опраши минимум 300 растения около себе си. Тоест, след като имате грубо 6-6,5 растения на квадратен метър, може да бъдете сигурни, че опрашването на Aqua Max хибридите ще бъде не 100%, буквално казано 1 000 000%. Тоест 100 винаги ще бъде гарантирано. Растенията се развиват отлично въпреки високите температури. Зелената листна маса означава фотосинтеза, означава хранене, означава наливане на зърното, означава по-висок добив. Както виждате, кочана оформен с зърната до горе. Силно впечатление прави един от ранните Optimum Aqua Max хибриди P8834, нова селекция, с отлични резултати през миналата година. Агрономите обясниха, че той е с добре развита и балансирана коренова система, има синхронизиране на фенофаза, изфиляване, изметляване, добро озърняване на кочана до върха и формиране на 16 реда зърна, много добър показател за ранни хибриди. Той е подходящ за полета с лимитирано водозапасяване, както за нормална, така и за по-късна сеитба, както и за втора култура. Той дава възможност за по-бързо отдаване на влагата в зърното и по-лесно прибиране. Ранните хибриди са препоръчвани от Куртева с цел повишаване на доходите на земеделските стопани. В определени условия ранните хибриди при всички положения могат да достигнат добив от 1 тон на декар. Това е хубавото. Другото нещо е, че ранно могат да се засяват,
съответно по-ранно опрашване, по-ранно засичане на кочаните, по-ранно озряване, по-ранно прибиране, по-ранно подготовка на площта за следващата култура. В група 380 са позиционирани най-добрите Aquamax хибриди P9486, P9241 и най-перспективният 9415. На полето край село Равнополе видяхме и трите най-продавани хибриди в България – P9903, P9911 и P0023 в FAO400. Това, което ги обединява, е много високият добивен потенциал. В презентацията си Иван Дражев отличи още хибридите P0216-480 по FAO и най-новата селекция P0217-400 по FAO. Край село Равнополе са представени и конвенционални хибриди на Пионер при Царевицата. Най-ранните предложения са P8409 с FAO 240, P8812 с FAO 290, P8816 с FAO 300. Могат да се ползват и като втора култура. От 5 до 20-25 юни, ако засеете втора култура Царевица, при всички положения ще ви даде един добив, в зависимост от технологията, дали ще бъде екстензивна, дали ще бъде полуинтензивна или интензивна, плюс дъжд от главния агроном. Един добив може да ви извади минимум 350-400 кг като втора култура в същата стопанска година. И още конвенционални царевици на Пионер. P9074-340 по FAO, P9537 FAO 380 и P0164-440 по FAO, който миналата година се е отчел подобаващо от демополе. Той беше с най-висок добив. Приравнен към стандартна влага беше тон 664 кг. И тази година сме го заложили в три повторения с различни гъстоти, да видим какви резултати ще се постигнат. Иван Дражев се спря специално на хибрида P9363 с FAO 340. Има много по-развита широка листна маса, т.е. по-голяма фотосинтезираща повърхност, много устойчиво и здраво стебло. Гостите се увериха, че отлично се развиват и останалите конвенционални хибриди на Пионер. P0268-470 по FAO, P9978-460 по FAO, P9757 с FAO 420, както и хибридът ветеран P9578. При Слънчогледа акцент беше поставен на конвенционалните хибриди P64LL125 и P64LL129, които са устойчиви на синя китка и с повишена толерантност на сухи климатични условия, формират ниски и здрави растения. Не са податливи на полягане. Второто нещо, по-високо ниво на устойчивост на синя китка. Ако старите хибриди бяха устойчиви на синя китка до раса Е, тук имаме вече устойчивост на синя китка до раса F, т.е. една раса повече. Третото нещо, повишено ниво на сухо устойчивост. Т.е. преди това, че климата в България вече отива към средиземноморски, топъл, горещ, с по-малки валежи, разбира се, тая година и миналата година бяха изключения за момента, но все пак ако годината е суха, това са два хибрида, които в суха година ще ви дадат абсолютно приемлив за вас добивен потенциал. Това са трите основни неща по отношение предимствата на 125 и 129, а двата хибрида по какво се различават, кой е по-добър. Лично моето мнение, бих казал, че от гледна точка на синята китка 125 е една идея по-добър от 129, но по отношение на сухоустойчивостта 129 е една идея по-добър от 125. Тоест, бих казал, нали, винаги ако гледате конвенционален хибрид, аз бих ви казал сложете и от двата. От друга страна, и на двата хибрида имаме в селекционните програми заложени версии както на Clearfield Plus, така и на Express, така че в следващите години на тези два високодобивни хибрида ще имаме варианти на Express и на Clearfield. Шареният слънчоглед P64BB01 има своите специфики на отглеждане. Задължително пръскане с фунгицид във влажна година, тъй като е по-чувствителен на болести. P64BB01 ще има свой наследник в скоро време.
Ако не 2021 година, ще има нов шарен слънчоглед, конвенционален, при който ще има по-високо ниво на устойчивост на болести, спрямо ПБ01, по-висок добивен потенциал и по-високо ниво на устойчивост на синя китка. Най-високодобивният хибрид на Пионер е P64HH132, който е конвенционален високоолеинов. Високо масено съдържание, високо съдържание на олеинова киселина от порядъка на около 90-92%. Стандартът е 82, търговците, за да се застраховат, слагат минимум изискване 84. Пионер е първата фирма, внедрила технологията експрес у нас. Експреската технология, като такава, е най-отглежданата България. Около 60-62-63% в този диапазон. В България от 100% слънчоглед са експрески хибриди. Защо? Защото имат висок добивен потенциал, защото имат високо масено съдържание, защото лесно се отглеждат и защото растителната защита е лесна и евтина по отношение контролът на проблемните широколистни плевели, като свиница и като паламида, ползвайки експрес хербицида за контролът на тези плевели. Съответно, разбира се, ако имате житни, трябва да ползвате някакъв баворицид. Аз по принцип винаги от гледна точка на практика да казвам, че експреса от баворицида отделно. P62LE122 е най-ранният експрес хибрид на Пионер. Какво е характерно за него? Много хубав висок добивен потенциал, бързо развитие, едри пити, подходящ за втора култура. P64LE136 е най-новият хибрид от експрес сън технологията. Той се характеризира с висок добив и стабилност на пречупване на растенията. P63LE113 с по-висока устойчивост на мана. P64HE133 е най-новият хибрид от групата на експрес сън, високо олеиновите слънчогледи с висока толерантност на болести. P64HE118 е най-отглежданият високо олеинов хибрид по експрес технологията. Това е нашият еталон по отношение олеиновата киселина, а също и за добива. P64LE99 е вторият най-отглеждан хибрид в страната, обича влажни условия. P64LP130 е Clearfield плюс хибрид, еталон за устойчивост на бяла ръжда, на обикновена ръжда и вертицилиум. През следващата година ще бъде внедрен P64LP140, който ще бъде по-добър от предшественика си. Семената на два от хибридите на Пионер са третирани с Lumibio. Съдържа съставки, които са извлечени от отпадъчното производство на дървесина, плюс микро- и макроелементи. И де-факто, третирайки семената с Lumibio, вие стимулирате по-бързото покълване и поникване. Lumibio може да се използва при различни култури. Дава един принос, допълнителен бонус, допълнителен добивен потенциал, средно между 5 и 10% по-високо спрямо растения, които са поникнали от нетретирани растения. За следващия сезон Corteva ще предприеме мерки за изключителна защита на семената от болестта мана, като към генетичната устойчивост стригена ще бъде добавен и специален фунгицид за третиране – Lumisena. И още едно решение за добавяне на стойност, само че дигитално. Това, което ние се опитваме в момента да направим, е да развием услуги, базирани на дрон, т.е. на квадрикоптери. Това са машинки, които минават над посева, т.е. дават възможност след преминаване и заснемане да дадат един по-ясен поглед на колегите, на фермерите, за това как им изглежда посева. Нали, стандартно до сега това, което правихме, е влизаме в един такъв посев, буквално се загубваме в него и нямаме ясна представа в другия край на полето или в средата как изглеждат нещата. Това, което ние в момента правим, качихме ни камери на дрон, това са NIR камери, това са RGB камери, инфраред камери, с които се опитваме да направим снимки на полето, които не могат да бъдат видяни с обикновено око. Знаете, човешкото око вижда в цветния диапазон. Там предлагаме един поглед
който е в инфраред диапазона и съответно могат да видят не само как изглежда зеления цвят на растението и дали то се е разболяло или евентуално има някакво нападение от неприятели. Тази информация ще им дава възможност за вземане на своевременни и адекватни решения, съгласувани съвместно с агрономите на Кортева, за предприемане на действия с цел защита на посевите и респективно на добива.